Здравейте, дечковци! Днес е 13 януари и е време да се захранваме. Исках да ви покажа това столче, което купихме миналата седмица. Въпреки, че лекарката ни разреши, сега на пазара се предлагат доста модерни неща. Дори има столчета за новородени, като разбира се облегалката се регулира, за да може да е в полулегнало и легнало положение. Както знаете, новородените трябва да са в легнало положение. Основният проблем, поради който лекарите не разрешават да се слагат бебета на столчета, е не толкова позицията, не само позицията, разбира се, но и твърдостта на материала. Въпреки че на нашото има мека част, то продължава да е твърдо. И в крайна сметка ние решихме, че по-добре да вземем столче, което да използваме по 5-10 минути максимум на ден, докато храним Елиза, защото, както виждате, тя е доста буйна. И аз няма как да се справям сама, а пък знаете, че захранването трябва да се случва на обяд, когато имате възможността през целия ден да наблюдавате какви реакции може да има бебето, дали ще се получи някоя алергична реакция. И така, сега ще пробваме столчето, тъй като тя вече е доста гладничка, и да видим как ще приеме храната. Ето сега е ламано. Сега ще покажем на дечковците как столчето ни заема позиция, подходяща за твоите размери, за твоята възраст. Трябва да е в полулегнало положение. Тук има и едни колани, но аз мисля, че в това положение тя няма как да се вдигне и да излезе от столчето. Така че мисля да не ги слагам. Само да видим как да ги нагласиме, че да ни пречат. Така, мисля, че е доста удобно. Чувства се добре. И сега е време да сложим и подходящата табла. Да, харесва ли ти, мамо? Ето, искаш да пипнеш таблата. Внимателно ръчичките, да не ги закачиме. Ето така. И другата, която се слага отгоре, специално за хранене, за да може да се мие. Така. Тук имаме някои неща. Ето това ще ми е бурканчето. И няма нищо в него, виж. Ти си мислиш, че има мляко, но то няма. Затова се развълнува толкова. Не, не бъркай със сърцевата. Ето бива. Временно. Да, мамо, няма да плачеш. Сега се разстрои малко, защото тя като види бурканчета и си мисли, че обикновено е пълно, разбира се, време за хранене. Като го гледам това бурканче колко е малко, не мога да повярвам, че е яла толкова малко. Аз ги бях прибрала всички малки бурканчета. Сега трябваше отново да ги извадя, да ги стерилизирам. Ще използвам, разбира се, стъклено. Ето е и лъжичката, за която ви говорих, с мекия накрайник. Оказва се, че тя има и функция, за да се отсветява, когато храната е прекалено гореща. Т.е. когато сложите храна и топнете лъжичката в храната, ако тя е прекалено гореща, ще се отсвети, ако не, ще си остане с този цвят, който е в момента. Така, сега аз съм избрала за захранването на Елиза пюре от пащернак на хип. На хип избрах, защото те са минали най-много тестове. Ходих и на презентацията декември месец, както ви казах. Хубаво е да започнете при бебетата с готови пюрета, тъй като ако купувате зеленчуци от пазара, произхода на тези зеленчуци не е ясен. И всъщност не знаете с какви химикали са обработваните, така че това е най-сигурното.
Неприятната ситуация при захранването е, че това буканче ще се отвори и ще се използват една, две, три максимум лъжички и след това трябва да се хвърли, защото трябва да се не преседява в хладилника. Но това е само при захранването. Сега ще го разклатиме. Ето, трябва да пукне по този начин. Мирише хубаво, да, мама. Сега ще сложим една... Две лъжички ще сложим. Мъйнички. И мама ще го пробва сега да видите дали става за папване. Има дъх на сладичко, но е леко горчиво. Така, може би трябва да сложим и едно лигавниче все пак, мамо. Ние вече обикнахме да носим лигавничета. Да, мамо, знам, че си гладна сега, ще папаме. Дига, мамо. Ти нямаш търпение вече. Ние откакто спряхме кърмата и положението се влуши. Тя просто не си дояжда, по-изнервена е. Да, мамо, сега ще пробваме. Я да видим, тук имаме една чиста. Аз разреждам храната, въпреки че лекарите не го препоръчат това нещо, защото според мен нещата трябва да преминават по плавния начин, а не изведнъж директно да й се даде нещо, което няма да хареса. Да, айде още малко ще сложим половинка. Така. Я да видим сега. Ще му се хареса ли на бебето това? Сладко, вкусно нещо. Така, течничко. Има странен вкус. Дано да ти хареса. Така. Айде, мамо. Това не се отцветява, значи всичко е наред. Айде да видим сега. Елиза, как ще приеме? Ето, ето, ето. Ау! Това беше неочаквано. Чакай, мамо. Много е вкусно, да? И как хубаво се омаца. Дай да ти сбършим по носа. До всякъде. Ти си искаш млякото? Айде, ще го дръпнем. За да не те разсейва. Айде. Да. Така размесено много не ти харесва, а какво остава, ако не е размесено? Но си го папаш. Ще го изпапаме, нали, мам? Да. Искаш ли го? Айде. Много вкусно, да. От това, което разбрах при последната консултация с личната ми лекарка, децата, които приемат сокчета като захранване, е защото не могат да приемат пюре. Затова не им харесват твърдите храни. Затова и аз реших, че е по-хубаво нещата да преминат по плавния начин. Т.е. да разреда малко пюрето, за да може да го приеме като консистенция. Отколкото да го откажа съвсем. Да, ама искаш да хванеш лъжичката, но рано ти е още. Вече държиме шишето и е сигнала да е самостоятелна. Много се дразни и почва да реве, когато някой друг се опитва да й държи шишето. След ако не е много уморена и не се спи, ето, нещата се получават. Да, ето, иска си момичето, да, много вкусно. Другата особеност при нас е, че сега това захранване, първата лъжичка, която ще дадем на Елиза, следващите 2-3 дена, тя ще продължи да яде мляко, а няма да захранвам, тъй като щом детето е обременено с алергии, е хубаво да се изчака известно време,
за да не се появат във времето. Така че ние ще се захраниме. Второто ни хранене реално ще ни бъде на след 2-3 дена. Така че тук до 10 дни почваме с пащернак. След това мисли с картоф, като почна с най-безкусните, за да свикне, а не изведнъж на сладичко. Сега с пащернак, след това с картоф, след това с морков и след това тиква. Това са 4-те варианта, които може да се ядат като за начало. Аз мисля, че много ти хареса, мамо. И след това, освен мама да изяде това пюренце, да не се хвърля. И след това ти си изпиеш млякото. Айде. Да, знам, че са ти вкусни ръцете, но сега трябва да доедем. Не се сърди. Не се сърди. Айде. Отвръщането от Бургас, както знаете, прекарахме нова година там. Режима тотално и се промени. Вече твърдо сме на 4 часа хранене. Там спеше много, беше много щастлива. По-студеното време като че ли се отрази доста добре. Сега е лъжичката и пръстите ли си ядем. И така, от нова година вече сме твърдо на 4 часа, като храненията ни са основно 4. Има дни, в които допускаме 5, но режима много и се промени. Ето, ето! Мазахме ли си? Нищо, мама ни се ядоса. Ето, ето. Леле! Леле, колко сме гладни! Да, вкусно ли е? Да. А казват, че не било вкусно. Някак си здравей на дечковците. И така. Вече също така. Не, Елиза, не може, мамо ти? Не, не може. Чак. Аз, мамо. Успокоен. Ти сега се срамуваш, че пред дечковците, защото не можеш да се храниш сама. Няма, мамо. Те знаят, че си малка. Да. Ето. Гладното момиче. Ма така, все едно не сме те хранили. Така. Хайде. И ще ти дам млякото. Сега ми се разсейва и трябва да папаме. А, така. Като гледам как си го папаш, чак на мен ми се дояжда. Да, така нагоре, правилно. Така се папа. Я да сложим панделката, че нещо се е разместило. Така. Искаш ли още? Айде. Вкусно е, нали? Искам сама. Сама искам да се справим. Аз съм самостоятелен човек вече. Нали? Да. Много добро, момиче, си всичко си изпапа. И не си претенциозна към храните ти и обичаш всичко. Да. И мама е така. Мама папа всичко. Айде. Какво си разсейваш сега? Какво си хареса там? Подолу се омаца. Айде. Айде, мамо. Още малко остана. Момиче, вкусно. Презентацията научихме, че между 8-я и 12-я месец е важно да
да се хване този момент, в който детето започва да дъвче. Ако се изпусне, няма да е много приятно. Така че затова сега вкарвам храните по този начин и постепенно ще спра да разреждам, за да може... То не че има какво толкова да се дъвче, те са доста гладки като консистенция, но все пак ще е различно от консистенцията на млякото. Ами аз мисля, че достатъчно хапна и тази лъжичка. Ти се лигавиш сега. Една-две лъжички хапна, така че мисля, че е напълно достатъчно. Сега няма да се сърдиш. Да, хубаво. Така в комбинацията с мляко е сладичко. Така. Хайде сега да махнем тази част. Внимателно да не се боли на шише. Не се е сърди, мамо. Така. И сега имаме ето това. Мляко. Само да покажа разликата. От това шишенце на това шишенце. Какво е било и какво е сега? Не се сърди. Ето. Ето. Искаш ли мляко? Ето, да. Обаче това е по-тежко шишенце. Не знам дали ще можеш да го държиш. Справяш се отлично. Удобно столче имаш, нали? Тази мека част е доста лесна за почистване. Въобще столчето е чудесно. Мисля, че това е едно от нещата, в които трябва да се вложат пари. Все пак става въпрос за гръбнака на детето, за неговото развитие. И така, ние продължаваме храненето, след това излизаме на разходка и до следващия път от нас. Чао, дечковци!